София във времето, когато улицата не беше паркинг, а място за разходка. Към тази отдавна забравена гледка ни връща една изложба за София преди синята зона, разказва Теодора Енчева. Най-старите снимки в галерия Кредо Бонум са от Първата световна война. Има кюшета и мегдани, които трудно се разпознават, защото с времето и модата обликът на столицата е много променен. За генералната промяна към по-лошо е виновно новото хилядолетие с хилядите коли паркирани по улици и тротуари. Решението – въпрос на всеки човек сам да помогне това нещо да се случи. Когато си излезете от вкъщи, да прецените дали е необходимо да се качите на колата или може да стигнете до въпросното място и с велосипед, пеша или пък градския транспорт. Трудно е да покажеш на туристите място в София свободно от коли, признават организаторите от Free Sofia Tour. Може би Народния театър, може би градинката на Народния театър, един пример как в центъра на София мястото диша. Но пък от друга страна, една част от градинката, която е площад Александър Батенберг, знаете как изглежда. Изложбата е открита и през почивните дни. Ако сте в София по празниците за независимостта на България, също можете да я видите. За BTV новините, Теодора Енчева.